Средно на година между 50 и 100 човека изчезват или са убити по поръчка на Делян Пеевски и Бойко Борисов. Защо във Варна има толкова много наркотици? Защото наркотрафикант не управлява задкулисно, естествено. Защо има толкова много битова престъпност? Защото битов престъпник не управлява. И защо всеки един почтен варненец е смазан, според вас? Защото град Варна е завладян много. Пошевовите е завладян чак. Бомбеубежището събориха, Дом Младост събориха. Ако чакате да съборят и блоковите ви,